Добре дошли в Лип Хоспитъл Истанбул. Бих искал да ви информирам за предимствата на роботизираната хирургия, извършена при протезиране на тазобедрена и коляна става. Първото предимство при роботизираната протезна хирургия е, че предоперативното планиране се извършва по-ясно с компютър. Другото предимство е, че изборът на правилна протеза ще осигури на пациента по-точна структура на става и усещане за ставите след операцията, за да може много по-лесно да се адаптира към нормалното си ежедневие. Второто предимство е, че дава възможност на пациента да се постави протеза в размера и формата, които се определят при предоперативното планиране по най-подходящия анатомичен начин за пациента. Това поставяне става през много по-малки разрези. Тъй като се прави през малки разрези и се поставя под прав ъгъл, пациентът може да се върне към предишните си функции за много по-кратко време след операцията и да усеща по-малка болка.